Здравейте, казвам се Иван Ланджев и ми е особено приятно, че се намирам в библиотеката на Георги Господинов, където днес ще запишем един разговор специално за панаира на книгата в Гладалахара, Мексико, където участието на Георги Господинов е, ако не се лъжа, първо за български автор изобщо в историята на фестивала. Да, така, така се оказва. Здравей! Това е Иван Ланджев, с който ще говорим, български поет. И това май е наистина първото участие на, на български писател. Надявам се да отворим врата и за други, за други писатели. Като каза за отворени врати, възползвам се от случая вече на живо, защото се чухме по телефона. Честита голяма награда Стрега Рупел. Отново хубав прецедент за българската литература. Най-малкото, защото задава нови хоризонти пред нея. Да, благодаря. Това е всъщност наградата Преме Острега Европео беше връчена за романа Време обежище и това се оказа първата награда за човек от писател от източна Европа, което ме радва още повече. Ам, минавам направо към въпросите, свързани с участието ти в фестивала. Ам, първо, Кои са твоите източници на мотивация за да пишеш? Разграничавам го от вдъхновение, mm -hmm. а харесва ми мотивация в формулировките на въпроса. Ами, ще разкажа една история. Когато бях на 6-7 години, сънувах един кошмар. И той кошмар се повтаряше вечер след вечер. Тогава живеех с баба ми, опитах се да й го разкажа. Тя ме и каза, че кошмарите не бива да се разказват, защото оживяват. Тя го каза красиво, пълнят се с кръв. И аз обаче не можех да живея с този кошмар и ми хрумна гениалната за 6 годишно дете идея да го запиша. Бях научил буквите и с много грозни, криви букви го записах в тефтера на дядо ми. И се случиха две неща всъщност. А... Аз никога не забравих този кошмар, но и никога повече не го сънувах. И ми се стори, че всъщност страха е основателна причина да започнеш да пишеш. И мисля, че и сега страха е а, една от причините, поради която пишем. Пишем заради изтичащото време, заради страха от изтичащото време, заради страха от устаряването, заради страха от смъртта. И, и, и нещо друго, заради страха, че всичко това, което виждаме, ще се отмине безследно. Писането е от едно време, от времето на омира, начин да запомняш, начин да, да пълниш новия ковчег с неща, които искаш да пренесеш, да спасиш. Така че това е едно от основанията да пиша. Пише също така, за да разкажа историите на онези хора, които няма да разкажат историите си. Историите на баба ми и дядо ми, и историите на, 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 на хората от тъмната страна на Луната, на невидимите хора. Обесилваме ли страха, като го разказваме? Да, като го разказваме, го опитомяваме. Като разказваме, опитомяваме страховете си а, и, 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 и малко му пускаме кръв, малко го обесилваме. Мисля, че това също е една от, една от мотивациите. Да. Като се замисля, страха винаги е бил силна мотивация на, на, на всеки вид творчески акт. Но не можем да го а, приравняваме до вдъхновението. Всеки вдъхновението винаги върви с малко плюс. А, така че мина към следващия въпрос. Твоето вдъхновение конкретно за физика на тагата. Да, ами с една дума всичко това идва от, от детството. Тази книга тръгнах да я пиша, когато тръгнах да пиша тази книга, имах една сцена. Стоя в една стая на приземния етаж, от тези дето прозорците им са на нивото на тротуара. Свечерява се, това е късно след обед. Тези стаи са по обикновение тъмни. Мен ме е страх. На 10 съм Стоя с гръб към тъмното, с лице към прозореца. И тази единственото същество, което ми идва в главата, е това на Минотавара от митовете, които съм чел, т.е. другото самотно същество, заключено в мазето на баща си. Минус. И тази идея за изоставеност, родителите ти ги няма ти си в следобеда на 70-те, 1970-те. Това беше някакси вдъхновението. Там тръгна идеята, че искам да разкажа за това усещане за изоставеност. Искам да разкажа историята на едно момче от 70-те и да я свържа с мита за, за мен най-изоставеното същество. Минотавъра. И през тази история, всъщност, ми се щеше да, да преобърна представата за Минотавра, също като, като звяр, като чудовище. Не, Минотавра е едно 2-3 годишно дете. И моето лично чудо, което се случи докато пишех романа, беше, че открих единственото запазено изображение а, на Мадоната и Минотавра. Той е вътре в книгата, най-ясно се вижда на италианската корица на романа ето майката, която а, държи в скута си детето Минотавър. Във всички останали изображения Минотавър е онзи, който го убиват, влачат, наръгват и така нататък. Или чудовището, което изяжда девиците и младежите. Тук за мен разказа, когато тръгнеш да разказваш, разбираш. И това е смисълът, Когато тръгнеш да разказваш, Сам научаваш нещо, което не си знал преди, преди разказа. Така че, да, физика на тагата беше и роман за а, емпатията и за това, че когато през емпатията главният герой можеше да влиза в историите на, на своите герои, на дядо си, на баща си, на Минотавара и така се получава цялата история на света през тагата когато свърших романа, аз мислих, че разказвам само за българската тъга, но се оказа, че тъгата е много летливо, изпаряващо се, пътуващо, пътуваща субстанция. И в някаква степен, когато романа излезе, тъгата беше заляла Европа. Така че това е накратко историята за началото на този роман. Ти отчасти отговори на следващия въпрос, но ми се иска да се пуснем по-надълбоко, тъй като аз виждам тези устойчиви мотиви в, а, в прозата ти особено. Uh -huh. а, въобще в, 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 вървят една линия във всичките ти книги, а, разказа за отхвърлеността на човека, за отритнатия човек, uh -huh. поне на пръв поглед от, от големия исторически uh -huh. наратив, този, който а, живее своя частна история, но по-късно виждаме как тя се смесва с всеобщата история и е не по-малко важна историята на личността от световната история. Да. А, това за емпатията, което каза, какви са големите теми, другите, освен тези а, в, в книгите ти, а, които а, могат да се видят във всяка една от тях. Защо си ги избрал като лайт мотив на творчеството? Ами, и по какъв начин ги свързваш с последния роман, за да ме убежиш? Благодаря ти. Аз наистина мисля, че човек разказва една голяма история, която преминава през различни жанрове и книги. Освен това, което каза за емпатията, за, за... сблъсъка или... или съчетаването между частната история на човека и голямата история, която е, което е тема на някаква степен източноевропейска наша тема, понеже сме имали доста история, с която трябва да се справяме. Друга голяма тема, която ме интересува е как се разказва онова, което не се е случило. Как, как онова, което не се е случило, не случилото се в как то променя живота. Понякога това, което не се е случило, е много по-важно, много по оформещо живота на един човек и на едно общество. Аз идвам от страна и от култура, в която има много не случили се неща, в която има голямо, големи залежи на не случило Другите народи имат вероятно богатство от нефт, полезни изкопаеми в България има богатство на много неразказани истории или много не случили се истории. И това ми е важно. Това е част от българската тъга. Когато а, физика на тъгата, испанското заглавие на книгата, излезе, на мен ми се налагаше да обяснявам тази дума тъга. Тъга е много особена дума. А, ако се опитате сега, гледайки това, този разговор, се опитате да изговорите думата така. Тъга. Тъга. Бавно. Ще видите как преглъщате, как Адамовата ви ябълка се движи напред нагоре и надолу. Тоест, при изговарянето на тази дума има, има нещо неизречено, нещо, което искаш да кажеш, но го преглъщаш. Тъга! А, това е част от нещата, които страшно ме вълнуват да разказвам, а, за неслучилото се за у нас за Европа и за света, който поради много причини и поради комунизма беше затворена за нас. За невъзможния париж на баща ми, да речем, за невъзможния рим на майка ми, за това, че когато не пътуваш навън, ти съчиняваш този свят. И тук има едно особено напрежение между света, който съществува и този, който си съчинил, и света, който знаеш, че никога няма да посетиш. Това има е особена неизречена травма. Както само отбелязваш, българската тъга а, е много специфична, дори чисто езиково. Mm -hmm. тя е... Фонетично тя да, е различна. Тя не е английската соло, тя не да. е. Не, е, не е мирова скръп, не е Велчмерц, не е точно Меланхолия, Не е спли, меланхолия, не е солдаде. <laughs> а, тя наистина, не е, хюзюн. <laughs> да, но, Много интересен локален феномен, но как си обясняваш това, че тя бе припозната от много чуждестранни публики? И имаше такъв живот извън български язик и хората по света продължават да я четат, да я припознават и да я обикват? Ами, това е, това е малкото чудо на литературата всъщност. Имах този страх, имах този страх, че е, там няма да разберат тези книги, защото разказват за специфичен опит. Когато обаче започнах да се срещам с публиката, и особено в Италия, в Испания, в Германия. Е, разбрах, че има неща, които са основни, базисни неща, които са общи за всички. Усещането за е, изоставеност. Усещането за тъга е сред тях. А, усещането за това, че светът изчезва и ти нищо не можеш да направиш, за да го спреш. А, това са толкова универсални усещания. Те са много лични, но и универсални. И в един момент разбираш, че това, което е било персонално, то е то универсалното. Универсално и персонално се събират. И, така, че да, това е, това е ключа. Разказвай... Лично, а, издълбоко, твои неща, които после ще бъдат припознати като, като общи за различни хора, с различен опит. Ще измести малко фокуса конкретно към време на обежище. И ще се осмеля да кажа, че по моему всеки истински важен, голям роман. Съдържа предупреждение. Да не използвам mm -hmm. а, помпозната дума пророчество. Mm -hmm. а, макар, че според мен пророчеството е в известен смисъл спомен за бъдещето. Mm -hmm. а, в пророчеството присъства и паметта. А, ти обговаряш във времеобежище миналото. А, в същото време романа предрече събития, които се случиха непосредствено след излизането му. В тази връзка, доколко актуалното, своевременното, злободневното си проправя път в твоите книги. Доколко то е важно. Да. Например, във време обежаща, където ти уж говориш за миналото, всъщност предричаш това, което идва да бъде. Когато писах времеобежище, наистина имаше тревожност във въздуха. Това беше преди три години, още не беше случило това, което имаше да се случи. И в самия, в самия роман има една от главите започва с изречението: и тогава вируса на миналото завладя света. Всъщност, там говорих за друг вирус, за този на миналото, за този на безпаметството, за този на чезнищата памет и Алцхаймер. Така че, а, а, вижте, нашите книги са пълни от самите нас. Аз не съм имал идея за това, което ще се случи, но книгата е знаела. А, всъщност някой беше казал, че писателите са система за ранно предупреждение. А, или нещо като гъските от Рим, нали, които <същат> почват да крякат и спасяват Рим. Това вероятно да кажеш, да сравниш писателя с гъска, сигурно не е много а, високо. Но, но всички ние пишем така или иначе с едно от перата на, на тези гъски спаси ли Рим. Така че... перо оцелява доста дълго да. а, след появата на пъчетанската преса. Мисля, Чето че поне 19 век хората да. го използват. Нали е случайно. Да. А, така че, да, мисля, че а... писателят може да улови онази тревожност, която витая във въздуха. Когато написах време обежище, аз мислех, че това ще бъде утопичен роман. Че, дистопичен роман, че всичко това ще се случи, да, но след 5-6 години, 7. Близко бъдеще. Оказва се, че то вече е започнало да се случва. И когато романа излезе, света стана дистопия. Всичко беше затворено. Той излезе в първия пик на пандемията, 2020 година. Хората стояха в къщите си и си го поръчваха по почтата. И ние не пътувахме, но книгата пътуваше. Има и такъв свят, в който ние можем да стоим заключени, да пътуват между нас някакви, някакви книги. И в това имаше наистина смесване на времена. Този роман е и за това, за смесването на времена. Защото, ако прочетем правилно последната глава Апокалипсиса от е, Новия завет, ще видим, че края на света не е край на пространството, края на света е края на времето. Затварянето на времето. И абсолютно това тече в романа. В днешния глобален свят, в който се борим допълнително да размиваме граници, а, смяташ ли, че съществуват локални литератури или а, литературни семейства, чувстваш ли се част от европейското литературно семейство и припознаваш ли изобщо, да речем, съвременна европейска литература, когато mm -hmm. някакви белези носи? Какво е по-различно от испаноязичната литература от mm -hmm. Латинска Америка а, или от северноамериканската литература? Това е много... А... Делиш ли на континентален признак? Да. А, а, знаеш, ако ме питаш, а, определям ли се като а, източно европейски писател, сигурно бих ти казал не, защото това е едно гетоизиране деление, което върши работа само на издателите. Те началото на 90-те продаваха книгите си, като казват, аз сега ще ви разкажа мрачната история на източна Европа. Та -та -та. А, писателя има право, дори от малки литератури, дори от източна Европа, писателя има право да говори за големите проблеми на света, за общите проблеми, за човешките проблеми. Не е нужно да бъде принуждаван да разказва само... Така, някакви политически истории, т.е. политическото е по-широко. Така че аз мисля, че има европейска литература и тази европейска литература се характеризира с няколко общи черти. Тя е литература на емпатията към губищите, към тези, които, както казах, са от тъмната страна на публичността. Uh, тя е литература, която не се страхува да застава на губищи позиции. Това е литература, която има голяма традиция във всички жанрове. Uh, това е литература, която как да кажа, uh, изпълнява онова, което старите римски писатели определяха като жанр на утешението. Се нека Сенека има утешение към майка Михелвия. Това е литература, която може да утешава и да дава смисъл. И пак казвам, която не се бои от малкия човек, от слабия човек. Това е литература, в която има Кавка и Чехов. Това е литература, която мисли голямата история, като Томас Ман, Вълшебната планина. Но, но разбира се, не трябва да изпадаме в някакъв европоцентризъм, защото във всяка една литература по света, както беше казал Борхес, биха могли да се открият всички тези върхови постижения и шедеври а, на литературата. Така че, да, това е просто. А, когато издадох естествен роман, а, и при първите му представяния повечето въпроси от. няколко въпроса от публиката бяха. Ама, вие не ни разказвате за балкански неща, вие не ни разказвате за битката с. Османската империя. Вие не ни разказвате екзотични неща за вашата страна. И аз отговорих, че дори в страна като България хората с, се влюбват, разделят и умират не винаги от куршум, не винаги от кози рок, забит в гърба им. Всяка литература има право да говори за големите неща, а големите неща са лични. Като казваш право да говори, извън това консулации, извън утешението на литературата, ако перифразираме моменти. Смяташ ли, че тази Европа, особено нашата източна Европа, все пак днес е по-свободна да говори и да разказва каквото mm -hmm. а, пожелая? Защото Европа се промени в реално време. Тя беше една, когато бяхме деца, когато я помним от, от моето, от твоето mm -hmm. детство. А, днес е съвсем друга. Дори и ние да сме на 112-то място по свобода на словото, все пак сме по-свободни в изразяването си. Това помага ли ти като писател? Да, това, Или ти което, ти дава нови окови? Това, което ми помага е, е, всъщност, че тук продължава да има повече истории. Повечето истории са неудобни за живеене, т.е. когато имаш много истории, нещо се случва непрекъснато, това не е удобно за живеене, но е много, много добре за писател, много добре за разказване. Така че имаше преди Месец излезе една голяма статия в Кориере д'Алсера, която беше статия за времеобежище на италиански, но всъщност правеше много хубав анализ на това, че он... което... онова, което се очаква днес в европейската литература, по някакъв начин идва от тази част на Европа, от източната част на Европа. И там време времеобежище, книгите на Олга Токарчук, книгите на Картареско, книгите на Светлана Алексиевич. тоест това е нещо, което пък сега от е, Западна Европа очакват като, как да кажа, като стимул, като, е, като провокация, ако щеш, към една леко уморена литература. Реалността ли ни спасява от фикцията или точно обратно? Ами, за мен фикция и реалност нямат много ясна граница. Всяка реална история случка, която разкажеш думи, вече е фикция. Всичко, което е минало към думите, вече е виртуално. Вече е фикция. Понякога си мисля, че имам спомени, повече спомени от прочетени книги, отколкото повече спомени от реални неща. Или поне много трудно правиш разликата. Също така, понеже моите книги са голямата си част, идват от случили се лично биографични или неща в рода, когато ги разкажа, те вече не ми принадлежат толкова. А, а, аз си мисля, че това вече е станало фикция. Така че те се взаимозаменяеми и се, постоянно си сменят местата, реалността и фикцията, но това, което фикцията може в повече, е да прибави други тела и други животи към ограниченото ни иначе тяло. И затова измислих и този герой Гаустин, който се появява в а, различните ми книги и който може да сменя вековете, както ние сменяме влаковете, да речем. А, това е фикцията. Един Гаустин от повече тела от нашото и с много повече време. А вярваш ли в това устойчиво, но в същото време ласкаещо всеки автор клише за. А... Словото като творчество на реалност. Един Адам, който дава имена на животните и после получава заслужена почивка. Да. Играем ли си на творци? Е... А, Гваря, а, да, аз, аз имам голям. А, чакъв... Как да го кажа? То е висок респект към, към изговарянето на нещо. Наистина мисля, че изговаряйки ние подсказваме на един хаотичен фатум, да не... кой, който си търси сценарии за случване. Така че в някаква степен сме направени от това, което изговаряме и много важно да внимаваме какво говорим и какво пишем. Пъти от локалното към глобалното ли е? От частното към общото да. или обратно? Пътя е път винаги. Ще винаги, от винаги ще предпочитам биографията повече от историята, от голямата история. Винаги, и това съветвам и младите, младите си студенти, а, винаги тръгвайте от личното, от нещо, което страшно е, е, е дълбоко във вас. И човек може да разкаже историята на света през историята на, на дядо си, да речем. А, и това е. И, и за мен това е единствения начин да се разказва. Как успяваме а, по този начин да превърнем литературата в мост между страни, региони, предвид контекста на, на Панаира в Гудалахара, mm -hmm. Те питам, тъй като това е международен форум mm -hmm. и все пак центъра там е литературата, именно като мост между ами, страни. Ами литературата е всъщност част от загубеното изкуство на разговора. Изкуството на разговора. А... Аз вярвам в това споделяне на истории, в разказването на истории. Когато разкажеш историята си на друг, който е подозрителен към теб, ти някак си стопяваш подозрението му. Когато чуеш историята на мигрант, историята за децата му или за майка му и баща му, на теб вече те е по-трудно да да убиеш или да удариш този човек. Човека с история става човек. Нали? Човека без история е статистика, номер. И това литературата винаги го е знаела, Знала го и пропагандата, и затова двете не се обичат много. Ако конкретизираме още повече, ако ще сним фокуса. Каква е българската литература днес? Каква литература се пише в България? България след 89-90-те години бяха много силни години на поезията. Аз мисля, че българската литература, поезията е жанра, който е. Който е някакси по природа силен. Както и разказването на истории. Понеже има една традиция на устния разказ, тук известна степен има липса на епос, и затова романа е малко по-труден като жар, но на устната традиция дава шанс на големи разказвачи. Ние имаме големи, добри разказвачи от Йовков, от Пилин, от Йордан Радичков, от по-съвременните. Така че, мисля, че това е силата на българската литература. И както във всяка съвременна литература, разбира се, имаме голяма така тяга към романа. А, понякога искаме да напишем един тотален роман, който да обясни всичко, което разбира се е смешно, но да, българската литература бълбукат, бълбукат някакви процеси и аз мисля, че може да се появи скоро нещо изненадващо проблема за мащаба и проблема за малки език, смяташ ли, че наистина е проблем или по-скоро може да отполза за тази литература? Фактът, че толкова малко хора говорят български по света, mm -hmm. факта, че в някои отношения сме трудно преводими. Да, про проблемът е с... Разбира се, че помага, когато говориш на голям език, когато не се налага да превеждаш. Ние нямаме много преводачи от български. Но пък от друга страна това по някакъв начин консервира за добро и за лошо а, нашите истории. Малкият език консервира историите а, и, и след това може да ги предложи като, като нови, като изненадващи. И добро и лошо има в малкия език. Като каза за запазването, а, имаме такъв въпрос от а, от организаторите на фестивала, начинът по който автора представя книгите като видове, които биха вели част от един вид ноев ковчег в случая mm -hmm. на апокалипсис. Да, това тръгна от физика на тагата, от ето тази книга. Всъщност, идеята ми беше да събера истории от всякакъв вид. Точно както животни от всякакъв вид са събрани в новия ковчег, за да бъдат пренесени. Защото ако аз не пиша за след 200-300 години, дай Боже, книгите ни да се четат и да има читатели тогава. Но за мен беше много важно да пренеса опита от няколко живота и опита на 20 век, да го пренеса поне до собствената си дъщеря, до нейните деца. Да, разбираш ли, бъдещето е нещо, което за мен не е абстракция. Бъдещето е нещо, което е свързано с топлото бъдеще с живота на едно поколение или две поколения след нас. Крайна сметка, книгица наистина или един нов ковчег или, или малък куфар с най-спешните неща, когато тръгнеш да се изнасяш, когато света свършва. За да може, като дойде постапокалиптичният читател, да прочете и да има инструкции за живот. С теб сме провеждали няколко подобни разговори и никога до сега не ми беше хрумвало да те питам. А сега ми се струва очевидно, а, говорихме точно за новия ковчег, говорим за време времеобежище, което е бомбоубежище в случай, че а, времето, времето изчезне, а, апокалипсиса, който идва в 6 вечерта, сякаш винаги тегне една опасност, има едно неминуемо бедствие, което предстои да се случи а, в твоите книги. Започнахме целият разговор с един детски страх, с един кошмар, mm -hmm. който ти си имал нужда да разкажеш. И така въобще си започнал да пишеш. Каква е тази опасност, която е налична а, във всичко, което разказваш? Може ли да я именуваш, може ли да я посочиш? За мен Апокалипсис винаги е бил лична работа. Апокалипсис е лично нещо. Апокалипсис е онова, което се случва всеки ден, в 6 вечерта т.е. той е и всекидневно всеки дневно събитие. И а, всъщност това, което а, писането наистина, както казваш, то винаги е в навечерието на, някакъв, на някаква криза или апокалипсис, за това той, той. Той е тревожно писане. Когато човек пише по този начин, той прави, как да кажа, Остри изречения с най-точните думи. Може би списъка, правенето на списъци, вътре в романите ми има доста списъци, е част от този тревожен жар на разказване. Да събереш най-важното, което трябва да изнесеш и да съхраниш нататък. И това е свързано с, с идеята за писане. Писането съхранява онова, което, което ще умре. Само онова, което ще умре, може да наречем живо. Само това, което е нетрайно. Затова аз искам да пиша за тези неща, да събирам и да пренасем онези неща, които обикновенно ще умрат на, на другия ден и няма да имаме памет за тях. Затова писането е свързано и с памет. Дори това да е памет за страхове, както започнахме. Тази памет също се предава. И поне започнахме разговора с е, един личен страх, след който съм прописал и тази мотивация остава. А, ще кажа, че когато дъщеря ми имаше много страхове, като беше малка, а, ние измислихме следната игра, записвахме тези страхове на листчета и след това ги късахме и ги хвърляхме в кошчето. Вероятно тя ги помни още, но те вече не са толкова силни. Това е, за това прави литературата в крайна сметка. Пренасяме трайното, създава памет, отешава във времена като днешното. Отешава. Нека завършим с това. Литературата има тази сила да пренася и да отешава. благодаря ти за този разговор. Благодаря и аз, Иване. Благодаря на Павел Леснаков, който снима всичко това. И благодаря отново за поканата. Един ден се надявам да се видим, очи в очи, да, да се срещнем наживо в Мексико. Благодаря ви.